Здравейте, мили хора! Добре дошли на моя канал Хайде да плетем. Това е първото ми видео, в което искам да ви покажа с какво се занимавам в момента. Но първо да кажа защо реших да си отворя канал в YouTube. Преди време, когато започнах да търся различни нови модели в интернет, се оказа, че има много информация, но тази информация е на английски, на руски, на португалски, на испански. За съжаление, аз знам само руски. И така започнах да гледам руски блогери, които много хубаво плетат страхотни модели, много добри обяснения. Има мастер класове, така им казват мастер клас на руски, или майсторски клас, в който показват от начало до край кое как се прави, как се плете, свивки, извивки, дължина, и се започва като начало от избора на модел и на прежда и така нататък. Много подробно, много лесно. Но ако не знаеш език, всъщност никак не е лесно. Затова реших, че не е лошо да има един канал, който да е на български и в който да си общуваме, да си помагаме. Аз, разбира се, не съм най-добрия майстор. Има много неща, които и сега уча. Пробвам, плета, разплитам. Въобще, като всеки, който се занимава с плетене, няма как от първия път нещата да се получат. Има начини да се изчислява. За мен това е излишна загуба на време. Преждите, с които съм работила, знам дали се отпуска на дължина, на ширина и така нататък. За тези, които купувам за първи път и смятам да работя с тях, разбира се, че си плета мостричка. Мостричката се замерва преди пране и след пране, за да видим разликата, как се отпуска преждата. И така ми е по-лесно, но изчисления като цяло, от начало до край, брой, редове, височина, ширина, чак толкова не. Не е за мен това нещо, по-трудно ми е така. Предпочитам да си изплета една част, да си я изглада, ако преждата позволява гладене, или просто да сложа една хавлия отгоре и върху хавлията с повечко пара. И така си преценявам какво се получава на този етап, дали да продължа, дали да разплитам и така. Сега искам да ви покажа това моделче. Това ще стане рокличка за една малка принцеса. Ще бъде А-силует. Преждата е Стенли кимоно. Искам да ви кажа, че за първи път работя с тази прежда, но съм очарована. Преждата е много хубава, памук и вискоза. 70% е памук, 25% вискоза и 5% полиамид в 50 грама с 160 метра. На една кука става добре, но на две ще ви покажа по-нататък. Много нежно, много хубаво платно, просто е разкошна преждата. Ако някой не е работил, защото аз наистина за първи път взимам от нея, смело купувайте за лятото, за летни изделия, е страхотна. Това моделче намерих в интернет, много ми хареса, много нежно. Да, всеки си има вкус съответно, но когато се плете в кръг, този модел позволява да се разширява, без да има някакви такива грозни моменти. Майсторката, която го е разработила, благодаря. Наистина е много сполучливо. Ще ви покажа по-нататък. Аз имам още две блузки плетени с същото моделче. Да, това е първият проект, все още не е завършен, с който в момента се занимавам. Другото нещо, което мога да ви покажа, ето това е шестоъгълник. Също много красиво. Предполагам, че така още не е изгладено, но така се вижда горе-долу как изглежда. Това ще бъде, живот и здраве, една жилетка,
която ето така като сгънем. Тук се оформя ръкавчето, а това е предничката едната и половината гръбчето. Съответно плетем две парчета, от тази страна другото, зашиваме отдолу само гърба и жилетката ни е готова. Моята още е в началото, не е готова, но надявам се всичко да бъде наред. Така, това е Ализе Дива, също много хубава лятна прежда. Микрофибърен акрил в 100 грама са 350 метра. На една кука също е разкошна. Тъничка е преждичката. За две куки е малко трудна за работа, защото наистина е тъничко. Ето го, вижте го. Но на мен страшно ми харесва. Не запарва, въпреки че е микрофибърен акрил, преждата не запарва. Дрежка изплетена от нея, нали, когато е на една кука, то няма как, тя е ажурена, няма как да няма дупчици. В малко по-хладно време, примерно сега през лятото сутрин, може отдолу с потниче, а през деня аз очаквах да има, нали, по-плътнички са нещата плетени на една кука. Очаквах така да е горещо с нея, но всъщност не. Много е добре. Много приятно усещане по кожата и по тялото. Кимоното също. Тази също е много добра. И така. За сега това са нещата, с които се занимавам. Има още два проекта, по които работя, но те ще бъдат показани малко по-нататък в друго видео. Благодаря на всички, които решиха да изгледат моето видео. И до нови срещи!